За пръв път 1938 година ние записахме тая класическа паралелка, която беше оформена в мъжката гимназия. Съобщиха ни, че се открива класически отдел на мястото на полукласическия. Записахме се там, който желаеше, и се оказа, че сме само 15 момичета. Момичетата бяха малки и затова момчета непрекъснато ги тормоза, като седяха в междучасията пред стаите. Намерили се морални граждани в Шумен, които направили пътека до Министерството на просветата, за да се изказват възмущението как може момичета и момчета да учат в една стая и в мъжката гимназия да има момичета. И закриха класическия отдел. Паралелката отново беше разкрита, но вече на база девическа гимназия на Анчо Попович. Отначало паралелката беше с 42 души. Но много от тях се отказаха, защото им се стори трудно. Аз дойдох в Шуменската девическа гимназия в 1942 година. Времето беше много тревожно. Имаше война, имаше недоимък, обаче ние бяхме млади хора още, ентусиасти и всичко го прикарвахме много весело и лесно. Мъжката гимназия и девическата гимназия бяха едни от първите гимназии с реноме в България. Мъжката бях полукласик, обаче аз се разболявам от сух и воден плеврит. И аз пропуснах тази година. И Коста, много симпатично момче, ме каза, ти що не се прехвърлиш в девическата гимназия? И викам, как? Аз ще подадеш едно заявление. Петър Слабаков и аз сме тука и ние по едно време седяхме на един чин. Още повече, че нашите родители, казвам родители за него, той беше при брат си в Кабюк, а моя баща беше чиновник в Енже. Ние бяхме и съседи и често си правихме разходки с него. Той винаги защитаваше по-слабите и ходеше да пази ученици, които често биваха нападани от легионери и други. Затова пък се понасяше и боя. Желязко на първия си. Димитър Колунев и Андон бяха на втория си, на третия бяха Петко Имануилов и Леско. В пети клас започнем изучаване на латински език и на старогръцки, това, което отличаваше класическата паралелка от реалните паралелки. Уважавахме много латинските пословици, защото по принцип пословиците това е според мен изкристализираната мъдрост на народите. Ето, например, vivere militare est. Това значи животът е борба. Или да живееш, значи да се бориш. Или si vis potest. Ако искаш, можеш. И още това. Sui quisque fortune favere est. Всеки е ковач на собствената си съдба. Учителите ни бяха прекрасни хора. Просто това бяха личности. Те ни придадоха величието на античността, стремежа на древните хора да си обясняват всичко. Класната беше с изява на родолюбец българин Евтимия Петрова. Тя ни обичаше много и не защитаваше и пред педагогическия съвет. Петрова беше на дребничка, класната ни. Тя на мен ми казваше Гарибалди. Уважавахме се много и директора Хлебаров. Всяка вечер, когато бяхме на движение по главната улица, тъй като директора Хлебаров имаше голям портрет на фотомаркарян,
ние винаги като минаваме край портрета, край витрината, сваляме шапките и се поздравяваме директора. Занятията започваха в понеделник, строени при хубаво време пред главния вход на сградата, а при лошо време в горния етаж по средата. Изпяваше се молитвата: как Господ е велик и славен, не можем с думи да изразим. В този време се изнасяше и знамето. Знаменосеца на това знаме беше нашата съученичка, която е тук при нас, Димитринка, тогава Петкова. Учех, защото ми се учеше, така както и на всички мои съученици, да имаш нещо ново да научим. Тази Антонова, която е по-гръцки, беше минали 3 седмици, тя дава като класно. От гръцки да преведа на български. Те ни дълги думи, пък аз не мога още да чета на гръцки, това, но добре работех с речник и пите ми пръста в речника и обръщам думата нещо подобно на тая, но не е. Много дълга тази дете има. Вземам, че я правя на парченца. Някакъв смисъл да изкара и дава ми тези класи. И тя недоволна от преводите. Каза, например, тези, които са имали 6 от ученичките, 5 имат или 4 имат и така нататък. И каза моето име и аз викам 2. Сега, аз така не се смълча и тя каза 3. И аз сам дет не извиках ура. Ученическите униформи бяха абсолютно задължителни. Момчетата носеха курки с високи яки, които трябваше да бъдат винаги с пришита отвътре чиста бяла якичка. Фуражките, опънете с пружини над козирката, имаха монограм на съответната гимназия. Ученичките носеха поли или престилки със същия тъмен цвят и бели колосени якички. Задължителни бяха тъмносините барети, на които имаше панделка с надпис Шуменска девическа гимназия. Амикус аниме димедиум. Приятелят е половината душа. Ние бяхме много задружни. Непрекъснато се търсехме единство. И след училище бяхме заедно. Помниш ли, когато вечно бяхме заедно и почна да ни викат Кирил и Методи? Само че кой беше Кирил, кой Методи? Така не наричаха. Помниш ли някога да сме се скарвали? Не сме се. Не сме, нямало и какво да делим. Не сме се завиждали, Антоне. Не сме се завиждали. Бяха усмихнати, класа беше усмихнат клас. Уважавахме ги, обичахме се, чествахме, коледувахме, лазарувахме. Обичахме много да се разхождаме по главната улица на Шумен. На нашето време нямаше дискотеки, нямаше и заведения, имаше една сладкарница Джована. Понякога отивахме там, но като младежи ние искахме да се събираме, да танцуваме. Ученическият час беше 8-8:30. След този час имахме номера на ръцете, това, и гонеха, изключваха и така нататък. Но в замяна на той пък си събирахме в училище и там си танцувахме, пеехме. Целият клас, грамофон, свири, валс, но танцувахме, страшно добре танцуваше. И помня, че 18 пъти пуснахме една и съща мелодия, на мен ми се наду ръката да я държа валс.
Non multa sed multum, което значи не много по количество, но много по качество. 1943 година напуснаха преждевременно, вместо да се промовираме на края на майте, притупаха през март. Момчетата си оказаха по-верни на първия си отбор, защото от 16 или 17, колкото бяха, все пак 8 завършиха. А момичетата бяха много повече и завършиха само 10. Аз бях първенец на випуска и с колко завърших? С 5,76, да. Ходихме и да се почерпим на кьошковите. Ма то красота, то да ти вземе разкошно. Там карах и абитуренската вечер. Нямах костюм, бях с ученическа униформа, но това не ми пречеше. Имах и цивилен костюм, но нещо ми стана мъчно за ученическите години и си носих куртката до края. Такава паралелка не съм бил. И ми е направи, може би, тази паралелка малко ме пооблагородила да не съм толкова див. Малко преди 13 март бях предложила на съучениците си да напишем летописна книга. Всички си съгласиха, обаче само аз си знаех да я направя. Работех 2 месеца. Помолих съучениците си да се дадат снимките. Господин Маркарян направи другите снимки на нашия випуск. Този дневник изчезва. При прочистване след 9 септември от литература неудобна тогава и дневника е попаднал в групата на тия за изхвърляне. Госпожица Пепа Георгиева, нашата преподавателка по физкултура, го видяла, припъхнала го под пълтото си и дойде да ми го донесе, да ми го връчи, защото аз съм го направила и никой не знаеше на кого да го предаде. Предаваме го като притежание на музея на бившата наша гимназия в Шумен.